Господин Дилов, заповядайте. Благодаря, господин Председател. Господин Премиер, господа министри, колеги. Ще се опитам да направя реплика на процедура, което е забавно. Аз мисля, че на три места не се говорят неща. Примерно в къщата на Слави Трифонов не се говори за сешоар. Вероятно в къщата на премиера не се говори за Конституция. По принцип в България не е хубаво да се говори за управление на БСП. Няколко пъти тук чухме, че сме направили, че ГЕРБ са направили последните 11 години... Хващам реплика. Последните 11 години ГЕРБ били направили на най-бедния народ българите. Не! БКП и БСП направиха най-бедния народ българите. Нека това да ви е ясно. Когато хората викаха демокрация на площад Народно събрание 90-та година, Радой Ралин ходеше и викаше, питайте за пенсионните фондове. Оставете, тя демокрацията ще дойде. И ги изреждаше поименно. Конфискуваните пенсионни фондове и влияти в бюджета на Народната република. От тогава не мога да се оправим. Спорете се с Радой Ралин, не спорете с мен. Господин Ангова, предишното ви изказване, може би беше пак процедура, защото не може две изказвания, нали, доколкото помна. Петрова. Петрова, извинявайте, обърках се. Обърках се много. Съжалявам. Ще ви купа риза. Подчертахте, че сте млада. И така изглеждате. Чудесно изглеждате. И затова се чудя, откъде е този комсомолски плам? Как го... Айде, аз съм бил в комсомола и да речем, имам спомени. Вие откъде ги имате? Целият този дебат, който беше за какво бил дебата, че не бил по икономическите въпроси, изредихте цял поименник от теми, всъщност вие сте абсолютно права и аз искам да ви адмирирам. Дебата за икономическата политика на това правителство, за което искаме ние вот на недоверие, се води всеки ден в супермаркетите на България и на бензиностанциите. Ние тук нищо повече не можем да кажем на българите. Нищо повече. Но очакваме от Министерски съвет да ни каже защо с един лев по-скъп е бензина при положение, че никъде не излиза тази сметка и къде отива този лев. Очакваме да ни кажат на каква цена е този таен газ, къде се разтоварва, който е 4 пъти по-евтин от руския. Е, тия неща очакваме да ни кажат. А пък те как ще обяснят на българите защо всичко им е толкова скъпо? Надявам се да нямат възможност да го обяснят след 24 часа. Благодаря.